home. Шибания влак сега идва и ми е много кеф. Я пак поскачи. И сега си отцветяваме книжките. Вика и we going home. Направо ми стори наистина цяло вече, тук чакаме сигурно 10 минути и неща да се побъркам. Влезнахме в някаква смисъл. Това, което исках да ти кажа отпред на женската, където пише. Така, имаше някаква руса мадама, а на мъжката туалетна пак пише отдолу на турски, нали, мъж. И имаше веселен мъж. То по-големия мъж. Къде ми е шибания влак? Значи идва. Къде е от Китай? Идва влака, трябва да дойде там. Ето го! Влакът стрела. Влакът стрела ли? Не! Типа, говориш глупости. Нямам търпение да се качвам. Не! Прибираме. Снимай влака как идва. Как се приближава бавно. Нали? Тудо! Ние трябва да видим местата. Те къде сни местата? Вагон 4 само помня. Добре. Вагон 4 от локомотива на обратно, нали? Снима ли се? Снима, ето влак. Почваме да си търсиме местата. Как ще две, бе? Това е едно. Няма нищо, няма значение. Дай да видим от те. Така. Все още е вагон едно. 36, 35, 21. Трябва да е вагон едно. Ние сме в последния, бе, знаеш, че сме в последния. Айде в последния. Имаме 2 Я минути. пак подскача. We going home, we going home, we going home. Значи ми харесва, айде да не знам, дай първо да стигна от твоето така. Ей, как като за тебе. Абе, не сме ли тук? Ако е? Ами това трябва да е трети. Първа просто следващия три. Мерси. Чакай. Кажи на влака да чака, кажи на влака да чака. Това е едно. Как ще е едно, бе, айде. Ето го трети. 40. Ох! Я да видим вън къде сме. Май сме в 4 сме, натам сме в трети. Как ще сме в 4, като има само... 4, вагон 4. Ма как от тук са само 3? Не, и натам има не. Как ще има натам? Четвърти сме. Знаеш колко ще ни обруват за първа класа, бе? Колко? Свърх билет само ли го прени. Верно, че има още едно, бе. Нали? Тук добре, бе. Така. Къде има... Майко мила. Тук има 38. Не, кога сме? Сега ще ти кажа. Да, бе.